Не, сега се качваш и го бижи. Не, го бижи, бе. Не, сега не е лошо да почне да пееш. Не, я кажи на бижо да изчакай си, отваря сега. Стой малко там, бижо. Не, не мога така. Не, почти да пееш, бе, то. Почти да пееш. Дай, че ми капе, бе. Ай, почти да пееш. Не, не мога сега, в момента. Бижо, идвай насам, айде, влизай в кадър. Рано още. Рано още. Прави ме щастлив, за мен живота не е сип от дим. Нищо не виждам и този ден е мъглив. Обичам да пуша. Нищо, направи някой друг нещо, размърди сега баба, после ще мутираме. Ветрове гонят ме през нощните клади. До Cold World и до тука. И
какво? Ай, до кога ще... До кога ще лазиш там? Той има стрес вече. Комплекс. Are you super, super fly? Yeah, we super, super fly. And we gonna take you high. Cause we super, super fly. Ела, ай, бати, развалихте кадър. Да го направим пак, нали? Пак ли са? Е, какво на лъжакта тръгна? Обрели заедно, шеф. Да, да. А, не, това е бати. Какво да знам и мисля, че зад мен има армия, разбираш. Пие пасапа на куп всичките деба. Айде отново. Ей, Бизо, не можа да се удариш това. Плаща ми аз за главата. И какво прави? Може се гледам към камерата ли? Какво прави? Да, мога гледаш към камерата. Мога и нещо и към ухото и да се наведеш нещо косата и мога да се подбаваш както искаш. А мога да дам ножа. Мога да дам ножа в крайна сметка. Виж? А на кое дом долу, ой? Да. Ой. Ай, да. Ай, не претоварай, това е правилно. Добре. Знам. Защото има някакъв пергел, където... Обаче по някой време пускай главата, за да може ние да повъртим, видиш? Ние да въртим. Добре, много гледам там. Много рано, бе, бе. Аз даже не от тях се приближа. Абе, добре. Ай, тя ще я пускам първо. Малко ми светиш, ама добре, дай прой. Кубре! Дай, да. Кубре, тук! Айде, де. Не, бахте ли? Е, не, трябва да се скрие ръката, трябва да се скрие. Лети, лети, куде? Ми трябва да скрие от главата и ръката си. Да, това после получи. Няма. Добре, да. Няма да идвам. Тото, вървиш срещу нея, аз как го виждам, вървиш срещу нея, нека супер не покив, така пулов и избиваш един и... Люби си шамарата. Ама оттам сам изглежда и разбираш, ти трябва ти биеш, нисъм и биеш шамар, само че е така, нали, фашиш и биеш шамар, обаче само фашиш и плясаш леко, лекичко, е така, не е нужно, е. По някое време, тя първо ще гледа, по някое време ще се обърне ти докато пееш, ти после ще пееш и ще върнеш обратно, нали? Аз ще я фана, в смисъл ще я фана така грубо и ще я обърна към мене. Така добре? Да, така е добре. Мога леко се обърна в мен. Добре, ти идеален. И сте влюбени в момента. Умрели кученце, умрели кученце, умрели кученце. Умрели кученце. Умрели кученце. Имам, но... Ти по-близо на еврата. Отивай бързо. Почти музиката. Е, то сериозно да е. Да, да беги. Чакай да се наснем, уби. Отново близо, ето как е тук ръката. Чакай, абе, криви!